В Етнографски музей на открито етер започнаха репетициите на Шибил. Цялата трупа на драматичен театър Рачо Стоянов участва в този уникален спектакъл, чийто режисьор е Невена Митева. На 19 юни е премиерата, на 26 юни е второто представление. Двете са безплатни за публиката. Защо Невена Митева избира да направи етера сцена на Шибил? Тук има бяла магия, казва тя. Да, отново Шибил, този път с един съвършено нов състав, много млади хора. Много е любопитно какво е тяхното усещане за Шибил, как те ще се почувстват в атмосферата на етера, която според мен е много зареждаща и с много такава бяла енергия. Бяла магия има някаква в тези пространства и си мисля, че по някакъв начин това ще им се отрази. Сега е много рано да мислям за това, но в момента, в който стане тъмно и светнат прожекторите и се получи тази приказка, каквато представлява етера през нощта, мисля, че те самите ще се потопят в тази атмосфера и тя ще заработи в полза на спектакъла и на неговата енергия. Това е първата репетиция? Да, това е първата репетиция. Участва целият състав на театъра. Това са 5 актриси и 9 момчета. Да, освен актьорите, има кон в спектакъла. Играе се на много площадки, на всички възможни места, включително в реката, по мостовете, по терасите на къщите, по всички площадки, които са около нас и около самия зрител, така че той ще остане в един момент в центъра на действието. А колко репетиции ще има и кога е премиера? Ами, репетициите от тук на сетне са 5 дни и вечери, защото главната роля изпълнява Иван Юруков и чакаме Иван да се освободи, за да дойде за генерални репетиции. Ние репетираме без него, имаме си наш Шибил, който да бъде готов за спектакъла. 5 репетиции, т.е. 5 дни мисля, че са предостатъчни, за да сглобим той на части е готов спектакъл, а сега трябва да го сглобим в тези пространства. Трябва да дойде и композитора Георги Петков, за да подготви начина, така че публиката по най-хубавия начин да възприема прекрасната му музика. Хореографа е с нас, разполага си танците в момента. Днеска приключихме костюмните репетиции, така че костюмите ни вече са готови. Мисля, че имаме компонентите на един спектакъл на лице, остава да го склубиме тук на терен. Това е много трудна работа. Това е по-сложно от направата на един филм, защото трябва да се разкадрова точно както се прави филм. Също време е театрално и трябва да бъде в детайли разработено. Някои от сцените са много близко до публиката, други обратното представляват трудно, защото са много далече. Изобщо това е много специфична работа. Беше ми гост на предишната ми премиера на Българи от старо време, Петринел Гочев, прекрасният наш режисьор, и като видя представлението, каза, това е невероятно, такова нещо се прави страшно трудно и е много различно от това, на което ние сме учени да работим. Ти си достигнала до някакъв свой вид театър. Да, мисля, че сега е момента да така всичко, което съм натрупала през годините като опит в тази посока, да го покажа при така цялата ми слабост към възрожденския театър, към българската класика. Мисля, че това е някаква така мой поетичен изблик, да го наричаме, да кажем. А кога е премиерата? Премиерата е на 19 юни. Това е един проект на програма Култура на община Габрово. На 26-ти е второто представление. Юни отново безплатно е за габровската публика и ще има и едно безплатно представление през юли месец, което ще бъде обявено допълнително. Има специален транспорт подготвен за габровци, които ще дойдат за представлението. Така че, мисля, че така ще създадем всички условия да могат повече хора да видят представлението. Много голям интерес има от цяла България към проекта, от националната телевизия. Има едно предаване, което иска да направи специално издание за този наш спектакъл, за подготовката му, за работата ни с етера.